Отговор на протестите от БСП внасят искане отново да се въведе забраната за внос на украинско зърно. От Има такъв народ също застанаха зад протестите. Софи Цветкова следи реакциите в парламента. Добър ден! Добър ден! Темата за вноса на украинско зърно продължава да е на дневен ред и днес в парламента. Тази сутрин лидера на БСП Корнелия Нинова заяви, че партията внася предложение за отмяна на решението на Народното събрание от миналата седмица за прекратяване забраната на внос на украинско зърно. Тя заяви, че предложението им не е обвързано с срок. Подкрепа очаква от партиите, които не са подкрепили това предложение, но се надява на разум и в управляващата коалиция. От Демократична България Христо Иванов пък коментира, че е уверен, че Министерски съвет ще се справи с настоящата ситуация. Бойко Борисов пък поздрави правителството за успешните преговори вчера. Още от коментарите вижте сега. Виждате, хаоса в сектор земеделие се задълбочава. Няма конкретни решения, има недоволство сред земеделците. Има опит да ги настройват едни срещу други. Тази агония не може да продължава дълго. Сектора се нуждае от преструктуриране, от стратегически решения и за това ние внасяме днес предложение Народното събрание да отмени решението си, с което вдига забраната за внос от Украина и приема обратното решение. Това, което виждаме, е, че има диалог между заинтересованите страни и премиера Денков и че диалога почва да произвежда някакви решения. Това е правилният път. Нека да видим Министерски съвет как ще се справи с ситуацията. Уверен съм, че с подкрепата, разбира се, на парламентарната мнозинство, каквото без съмнение има, те ще се справят. Между водят се разговори, има подписан документ, има голяма разлика. И когато ангажименти към бранша или когато знаеш, че има проблеми в който и да е бранш, да разговаряш предварително, а не да вземаш решение тогава, когато комбайните влязат в града или когато енергетиците се строят в една грамадна редица и минат по улиците на София. Още се чух с премиера Денков. Запознаме с как първат преговорите. Има пълната ни подкрепа като парламентарна група, ако трябват законови промени. Срокове няма. Има решение на проблема. Решение на многото проблеми. Ако щете дори и с една още по-дългосрочна стратегия за зеленчукопроизводство, за напоителните системи, за откриване на нови пазари, за много по-модерно земеделие в оранжерийния сектор. Това е дълга тема и именно за това, за да опростя, казах правителството, комисията по земеделие в парламента, заедно с секторите, браншовете и всички тези, могат да направят така, че да го подобриме. И още една новина от кулоарите на парламента. Христо Иванов от Демократична България заяви, че очаква на 6 октомври да бъдат обсъдени и гласувани промените в Конституцията. В същия период се очаква и становището на Венецианската комисия, чието изисквания ще бъдат отразени между първо и второ четене. Очакванията са в началото на декември да се премине и към второ и трето четене на промените. Благодаря. Софи Цветкова, пряко от Народното събрание.